It looks like a pederast gun. Средновековна немска школа за пестоване с меч Ламберт. Меч Ламберт или какво? Окей? Ама кажи ми, че си бил с камерата пусната. Докъде потъна? What do we do with the prisoners? They're being searched. Yeah, but If nothing is found, yes. Do you want to do something to them? Абе, идиоти ли сте? По-дълбоко, по-дълбоко! Обаче сталкера на Хасан, бате. Давай сталкер, вкарай му го до сливица. той е изключително мокър нощта се. Мечка, правя го само и единствено за тебе. Машала. Очаквам урина да се изсипе върху тебе, ама... Нема, бат, как стават тия неща, не знам, Господ би си сигурно. Сега ако завори и завърни, това мечешкия Господ, който уринира върху. Пан. Направи ми смирка. Фаш ми умбико, бе. Фаш ми умбико. Направи ми смирка. Леон. Идам. Скотланд! Направи ми смирка. Запече, бе. Направи ми смирка. Добре, дай да повторя. Хилевен. Направи ми Смирка. Хилевен. Свирка. Фридъм. Смирка. 11. Направи ми Сирка. смирка. Така, снимай. Така. Продуктово позициониране. А? Естествено, какво говориш? Бергет шит! Ама ти моите приквания, приема се качвам да сметам. Няма да ми отреш пръст. Леко пазете пръстите. Стига толкова болници за тази разходка, да. Хора, Не. Няма хора тук, има уроди само. Много си тъп, бе!